Здравейте, приятели! Включвам се, защото това, което се случи на граничен контролно-пропускателен пункт Калотина с един бивш финансов министър, печално известен с това, че проспа едни 700 милиона, за които ние знаем от хазарт и който трейдваше акции на Първа инвестиционна банка и даваше пари от ББР, за да може да я спаси за пореден път и наливаше в банката на Цеко Минев. Вчера беше хванат да се опитва да премине границата с краден автомобил, който той бил закупил, забележете, на лизинг от Motop Foya. Тук изникват много въпроси. Защо за 9 месеца НАП нито веднъж не провери Горанов, откъде той е изкарал и с какви сделки пари, за да закупи една административна сграда? Как така господин бившия финансов министър плаща и скъп лизинг на автомобил? Тоест Румен Спецов през това време, през което управлява тези 9-10 месеца НАП, къде спа? Или за него е важно да проверява складови наличности на фирми, които са на стойност 20 000 лева, а не примерно такива дебели лизинги. Това са първите въпроси. Другите въпроси, които Стоян Тончев задава и които са абсолютно резонни, е при положение, че Влади Горанов казва, че тази кола е закупена от Motop Foya, фирмата вносител на автомобили, защо не реагира и защо не съди бившия финансов министър за милиони, тъй като той уронва престижа на фирмата и на практика съсипва нейния търговски имидж, тъй като той в прав текст казва, че Motop Foya внася и продава крадени коли. Нали разбирате какво се случва тук? МВР къде е през това време и как господин Горанов е преминал границата с друг автомобил? Още от въпросите на Стоян Тончев, които са също много интересни, са дали самия Влади Горанов като финансов министър не е покровителствал този трафик на крадени автомобили, тъй като агенция Митници е под пряко подчинение на Министерството на финансите. И просто тези въпроси стават все по-интересни и по-интересни. Тук се пита в задачата, къде в този момент пък е прокуратурата, която Гешев каза, че управлява много добре и че България имала нужда от него. Тоест и новите, и старите някак си проспиват всички тези действия на бившия финансов министър, който в народния фолклор се говори, че е бил касичка на Бойко и на Пеевски. Интересно е, по този начин, както са се търгували тези коли, се внасяли този трафик на коли, дали не са се внасяли по същия начин и не е имало трафик, примерно, на наркотици, за които господин Горанов е знаел и те са се местили и така са влизали в държавата през същата тази агенция Митници, през която е минало и въпросното БМВ, което той каза, че е закупил от Motop Foya като ново, и което изплащал на лизинг и издирвано от Интерпол. И как така полицай от Митници вчера го спира и му е наредил да се върне навътре в държавата и след едно определено време той е напуснал. Тоест, ние имаме кола издирвана от Интерпол. Тя е хваната от граничен полицай, но е казано на шофьора или на управляващия да се премести навътре в държавата. Разбирате ли в какъв абсурд живеем и разбирате ли в момента колко много работа се отвори за МВР, Бойко Рашков и прокуратурата? Но пак, връщам се тук на съществените въпроси. Защо от фирмата не реагират? А при положение, че не реагират, значи и там има някаква гузност и те много добре знаят тогава, че са направили такива неща явно и на други потребители, на които са давали, т.е. са продали коли като нови, всъщност те са втора употреба, явно са крадени. Т.е. нещата са две. Или министъра лъже, или Motop Foya продава наистина продукти, които не отговарят на това, което пише на етикет. Тоест и в двата случая имаме тежки престъпления. И тук иде въпроса, кой ще реши този казус и всичките тези въпроси, които зададох аз, които зададе Стоян Тончев и които се въртят в общественото пространство след този, меко казано, гаф, който е сътворен вчера на гранично-пропускателен пункт Калотина. Още повече, искал ли е да избяга Влади Горанов и избягал ли е след като установено, че
този автомобил е бил краден и издирван от Интерпол. Ние знаем, че той е преминал в Сърбия и е дал някакво интервю някъде по телефон ли как ли. Така че тук органите наистина трябва да свършат работа, защото остава един горчив привкус, че и НАП, и Министерство на финансите, откакто вече не са в ръцете на Борисов, се занимават само с кукушкарски истории и с стокови наличности, които ги броят в складове, които са на номинална стойност от 20 000 лева. Големите далавери, голямото чегъртане трябваше да почне от бившите министри на Борисов, а именно Влади Горанов и Кара Николов, които трейдваха и правеха какво ли не с финансите на страната няколко години. И машинаците в ББР, знаете, както и онзи там началник Мавродиев, дед го местиха наляво надясната. С цялата тази история около Влади Горанов, въпросите, които задавахме и аз, които и Стоян Тончев задава, които и други приятели, хора, с които бяхме рамо до рамо на протест, сме будни граждани, задаваме, е редно да получим отговор. И то в следващите няколко часа или в следващите няколко дни, защото това са елементарни въпроси и те могат да се докажат много лесно. Още повече чакаме позиция и на собствениците на Мотопфое, тъй като обвинението е пряко срещу тях, че те продават крадени автомобили, издирвани от Интерпол. Така че препоръчвам на управляващите да тези въпроси и да дадат отговори, защото за гражданите това е важно. Все пак ние си плащаме данъците, нас ни бухаше ГЕРБ години наред, особено господин Горанов. Той пак, напомням, проспа едни 700 милиона от хазарт, с които пак се спретне един голям скандал. Така че чакаме отговори. Битката продължава за чиста България, а ние следим ситуацията изкъсо. Чао!